Днес ще правим... Какво ще правим? Предизвикателство или... Истина! Нека да започнем. Започваме. Истина или предизвикателство? Какво каза? Истина. Истина. Нека измислим истина за Теодор. Вярно ли е, че когато си бил по-малък, си искал да си направиш много отдавна канал, но си бил наистина малък и сега вече най-накрая имаш. Така ли е? Да. Така е. Нека попитаме пак. Истина или предизвикателство? Пак истина. Само да кажа, че това е моята стая. Да не се учите Теодора защо е въпросва. Просто решихме да е тук, защото... не знам. Защо? Просто така решихме. Избираш истина, така ли? Истина ли е, че когато си бил по-малък, просто си се възхищавал на другите такива, инфлуенсъри? Да, вярно е. На кои? Анди Студио облачи на Хеванбул. Добре. Истина или предизвикателство? Това път предизвикателство. Оха! Предизвикателство! Предизвиквам те да кажеш защо реши да си направиш канал и като кажеш, ще ти кажа предизвикателството. Реших, защото видях моят любим ютубър как има. Добре. Предизвикателството ти е, понеже хората наистина искат много влогове, утре да качиш влог, в което те ти задават въпроси, а ти им отговаряш. Добре. Искам да пишете в коментарите най-различни въпроси, той утре ще ви отговаря на тях. Да. Ако има да. И ако на това видео са включени коментарите. Да, включени ще са! И ако някой коментира да е. Да. Така. Айде още няколко въпроса и очаквайте втора част утре. Истина ли предизвикателство? Истина. Истина ли е, че си имаш гадже? Не. Честна. Не. Честна. Това беше от мен, хора. Чао! Чао и ви очаквайте втора Част.